Мъжът, който наистина те обича, никога няма да те нарани. Точно обратното. Той ще се опитва да премахне всяка болка от живота ти. Мъжът, който наистина те обича, никога няма да те остави в трудна ситуация. Няма да избяга, няма да те разтърси. Той ще постави главата ти на своето рамо. Мъжът, който обича, никога няма да те измъчва, като те игнорира. Той ще отговори даже на това съобщение, на което изглежда няма какво да каже. Мъжът, който обича, ще отложи всичките си ангажименти и ще те помогне да разрешиш проблема си. Мъжът, който обича, ще се опитва да прекарва цялото си свободно време с теб, дори да има съвсем малко такова. Мъжът, който обича, ще разбере твоите намеци и причината да си обидена. А ако не я разбере, ще пита до тогава, докато не получи отговор.